Добро утро! Така, значи хората искат да открием на водопроводна тръба. Има шахта отвън, само че не знаят къде отива двора. И сега трябва да намерим къде се включва. Мисля, къде минава двора. Некъде се включва. Зачистим малко. Пипи. Нета.
Промени се звука, значи има сигнал. Тук да ходи, към улицата, а не на там. Трябва някъде към улицата да отиде. Но дали е под къщата или не? Изключих го, сега няма сигнал. Малко сигнала. Това го няма. Трябва е тук да минава и да отива на улицата. Ала. Не.
се забути на оградата зад бараката, но според мен не трябва да е там. Тук трябва да е някъде по средата, тук да е постановено. Не може да е на оградата зад бараката. Колко метра дълбочина лови? В мета ми показва, че е на 75 см. 75 см някъде ми показва. Защото човека, който прави тая пристройка, ето 77 см ми показва. човека, който прави тая пристройка, каза, че е дълбал на 1,20 м и не я е видял. А затова. То може да е дълбал, но да не е на правилното място. Основите на къщата, какво значи не на правилното място? Основите на тази пристройка. Вижте сега, аз гледам на уредата, в смисъл. Тук да ви го бележа ли на тия плочки или да не ги цапам? Не ги цапате. Що срещу това като го види? Значи, според неговия уред, точно взето на половината на прозореца, ама на 75 см. Нали, Ганчо каза, че до 1,20 м няма тръба. Аз затова му казвам, това вика уреда ми, че 77 см. Ето го, то се вижда. 77-80 сменяме. 77-80 е точно тук от средата на прозореца. Значи, това не лъжи, че 1,5 м е копал. Той напръска тревата с отидно, където е, той точно срещу прозореца. Ако отидем от другата страна на оградата, дето се съединява с тръбата, ще го хванем. Сега ще отида отвън. Да, отвън къде да. Добре, отиваме отвън. Защото пък там тръбата ми се струва, че е на доста по-дълбоко място, откъдето е тръгнало разклонение. Това, което търсим ние, къде сме взели водата. Ще се окаже, че тук ВиК никой не знае. Къде са ни свързали? Тук половината прозореца някъде. Даже тук го показва на 54 см. Ето го. Тук толкова. Така го показва.
Аз ще извикам тогава уния да мерят, да разкопаят тук тогава. Ето го. Тук трябва да има цяла тръбата. Отвънка точно до люляка, това е външния, той го напръска 54 см. Тоест, там е по-дълбоко. Там е по-висока пръста, да? Да, там пръста е по-висока, а тук е по-ниско и е 54 см. Да, ама покрай оградата минава, не от другата страна на улица. Не, той е термит, не може да локализираме. Интернет не. Ето тук е напръскал с синьоде. Искате да кажете, че до тук идва тръбата? Да, да. Напръскал е с синьо. И някак се минава после насам. Ама къде точно отива? Това интересува ли ви къде надолу? Надолу не ме интересува. Не, интересуваме от тук как влиза в моята къща. Не тук. Ето, сигнала се усилва, виждате ли? Да, Като една тръбата. да. Заради това пуска сигнал от... с синьо е напръскано точно където. Сега ако извикаме то да копа, ще го изкопа. Да. Да, ама това е... Не трябва да видим. Събирам се тогава нещата. Да. Познат. В момент сега ще го попитам. Господине, дъщеря ми пита, ако вътре влезете, нали, точно там, където В къщата? Да. Там можете ли да го хванете? Дайте да видим. В хола, къде минава отдолу. Елате и вътре, елате. Дайте да видим. Предполагам от другата страна се влиза. Да, отпред. Влизате директно, да видим там се хванете. Тук е. Пипи. Ела, ела. Влизайте. Влизайте. Значи това, което е средата на този прозорец, където ми маркирахте вие отвън. И на колко дълбочина е тук? Тук 85-6 см ми показва. Добре, а тук прозореца, където отвън го маркирах. Ето вие, ето го синьото, виждате ли? Значи ето, тук ловите ли го? Само малко се декнете. Тук е по-към края, Не, синьото тук го нещо... гледам. Тук е. Тук е кухнята, ще ми хване, където влизат ние външните тръби, сигурно.
е прекарано някак си оттам насам, не знам как точно е прекарано това нещо. Тук е фаща чак във ъгъла. В ъгъла на. Да. А там Не е прекарана така право според мен. Ели, чуваш ли? Защото от тук като я хване, Той вика, че не е по права линия подход. Както е маса. Защото някъде чак към прозореца. тук къде минава насам. От тук да си така е прекарана. Не е директно направа линия. Дали не ловите разводката, дето вътре е правена в кухнята? Защото е свързана с това там. Много е възможно. Ако са железни тръбите. Да, железни. Аз за това исках тук, ако ловите. Защото тук е където ми пръскат. Тук няма как да фана разводката там. Разбирате ли? Ето, фащаме тук на края на къщата. Сега ще излезем отвънка да видим. Сега ще ходим на това. Тя вика, че вътре са пластмасови тръбите. Че не може да се лови. Значи не е разводката. Не е разводката. Да, ме лови тук към прозореца, дето точно. Къде тук е фаща? И след това тук продължава. Да. А отвънка тръбата е на 50 и няколко сантиметра изпът. Да. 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 Добре, да смятаме това и да приключваме. Добре. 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 Айде. Сега ще му пъта каквото казва. Добре. Докато си прибирате, аз да хода, колко парички трябва да ви дам? 350 лева на съвет. Сега Само после трябва да ви видя километрите, защото извън София мъни за километри се плаща, трябва да ги смета километрите, но не съм ги видял колко са. Те са върху тия 350? Да. Добре. Само за услугата е 350 лева. Още полувръстата е 23 км до тук. Аз си го засечен като тръгна, нали, за нулявам километража. Добре.
Тук, като тръгва от тук нататък, къде го фанахте или директно долу го? Директно долу. А вие какво искате да правите? Защо искате да се намери? Защото там отпред, където пръскахте, Да. искаме да копаем с багер, Да. да не я скъса тръбата, Аха, защото оказва, че тук в целия район няма спирателен кран Ага. и никой не знае къде е тръбата, която сами Трябва да са внимавате. прекарали. Трябва да внимавате, защото удари не става лошо. Защото това не е наше, ние сме купили.